Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Вие сте с Имате думата, вашият един час в ефира на вашата телевизия, където и днес ще имаме удоволствието да чуем мненията и коментарите ви по обсъжданите в предаването теми. След малко ще видите изписани нашите редакционни телефони, на които ще очаквам вашите обаждания. Като за начало, днес е денят, в който станаха ясни общото финалните резултати в изборът на нов генерален секретар на Организацията на Обединените нации. В България настана, естествено, не чувам вой, и то вой от защитниците, много от които съвсем не безкорисни, на оттеглената кандидатура госпожа Бокова. Дали това беше най-вярното решение, дали то беше взето на време, дали не беше твърде закъсняло решението за нейното оттегляне, това ще покаже времето. И мисля, че времето вече го показа. Но има три факта, които защитниците на госпожа Бокова с целия вой на света няма да могат да променят. Защото те са неразделна част от историята и тези факти са ясни на всички. Първият от тези факти е, че госпожа Бокова, каквото и да се говори, е част от една от значимите с отрицателността си комунистически фамилии. Вторият безспорен факт, който никога няма да се промени, е, че госпожа Бокова беше номинирана от едно изключително отвратително и може би най-мразовото правителство на прехода, а именно това на Пламен Орешарски. И третият безспорен факт е, че госпожа Бокова има наложено вето от две от страните членки на Съвета за сигурност и това не зависи от вайкането на българските привърженици. Тоест, нека приемем, че пред тази кандидатура така или иначе е имало непреодолими препятствия и че каквото и да се каже от тук нататъка, тези факти няма да бъдат променени. Естествено, всеки може да използва случилото се за свои цели, всеки може да се опита да го направи, всеки може да говори каквото си поиска, но когато фактите говорят, знаете как продължава по-нататък тази сентенция. Днес ще направим едно предаване, което има за цел да разгледа събитията в последно време в Македония, македонския въпрос като цяло, през призмата на българската национална сигурност. Доколко важно е, доколко ни касае и доколко вредно влияние може да окаже върху България, върху българските интереси, процесът, който се случва в последно време в Македония, политическата криза там, антибългарските настроения и изобщо начинът, по който функционира политическата система, базирана върху все по-воинстващия македонизъм, който се насажда там в последните години, не без помощта на други държави. Но това е тема, която ще дискутираме занапред в предаването. Въпросът ни днес към вас е, ако днес се провежда такова гласуване, да си представим, че се провежда в България такъв референдум, бихте ли подкрепили вие с гласа си кандидатурата на Македония за страна членка на Европейския съюз? Гласувайте с СБС, да или не, на кратък номер 1877. А ние започваме нашата дискусия с доцент доктор Горан Стойковски, политолог, редактор в списание Консерватив Quarterly, преподавател в Пловдивски и в Великотърновски университет. Здравейте и добре дошъл, господин Стойковски. Драго ни е да сте наш гост. За нашите зрители и като въведение в темата, може ли да направим един преглед и коментар на регионалните измерения, от гледна точка на събитията на целия Балкански полуостров, на последните събития в Македония и на това как този проблем касае нашата национална сигурност? Да, смятам, че подхода и това, което предлагате като въпрос, е много добър, защото това, което се случи напоследък там в Македония с нещастното събитие около този човек, който се гавраше с
паметника на загиналите войници на Каймак Чалан. В българското ефирно национално пространство, в българското медийно пространство беше казано много, много се говореше за този въпрос, продължава да се говори за този въпрос. Но в гледна точка на еднократен акт на вандализъм, точно аз така, не мисля, че случаят е точно такъв. И добре, че предложихте да разгледаме този случай в един друг аспект, от един друг аспект, в един друг контекст, а именно в контекста на регионалната сигурност и в това число до каква степен българският национален външнополитически интерес и интересите, които имаме в региона, по какъв начин са засегнати с това, което се случва, не само с това, което се случи, но и с това, което постоянно се случва в Македония. Да, това не е прецедент. И посегателството върху българските паметници. Там са традиция. Константа, да, така е. Но интересното е това, на което много малко се обръща внимание тук, в България и въобще, е факта, че множество от процесите, които протичат в македонската политика, всъщност в голяма степен често пъти са направлявани и се направляват и са манипулирани отвън. С други думи, повечето от знакови събития там на практика са мероприятия планирани, инициирани, ръководени от външни фактори, т.е. процеси, върху които македонските политически фактори понякога, казвам, нямат контрол. Какво означава това? Това означава, че в някои случаи и самата Македония е безпомощна пред операции, провеждани от външни сили, далеч надхвърлящи капацитета и политическите възможности на самото Скопие. Т.е. Скопие не е само не може да се противопоставя, даже не може да установи, както се казва, един формален контрол върху случващото се. Разбира се, това далеч изобщо нито оправдава, нито може да оправдае, изобщо не може да оправдае Скопие с поредната гавра с българското културно, духовно, историческо наследство, с варварството, което беше извършено върху атрибутите и маркери на важни за България исторически паметни събития. Скопие не може заради това, което казах, че често пъти няма контрол върху това, което се случва, с това не може да се оправдае, за което, за съжаление или как да го кажа, няма как Македония според, не защото аз го желая или вие, но няма как според международните правни норми, обичаи и стандартни на международното право и на международните отношения, Македония ще си понесе последствия заради тази работа. Но за това по-късно, сега да продължа с основната теза, която поставих. Често и напоследък, много често, много по-често, в региона, в това число и на територията на Македония, действат сили, които възпроизвеждат ситуации, компрометиращи регионалната сигурност. С други думи, провокира се ситуация, за която инициаторът, планерът на тази ситуация калкулира така, че заинтересованите страни, заради така конструираната провокация, той смята, ще се впуснат в съревнование, в конфронтация и в крайна сметка в един директен конфликт. Разчита се всъщност на това, че една от засегнатите страни, най-засегнатите страни, неподготвена и неподготвено, непромислено, ще предприеме наказателна операция и прибързано ще се изхвърли с скок в подготвеният капан. Къде е уловката? Това са калкулациите. Това е калкулацията на тези, които са изпланирали това нещо. Но кой и какви са силите, сигурно ще е интересно за нашите зрители. За мен е също интересно, ако така начертаем това, че Македония е просто терен и че македонската официална власт от време на време е безпомощен свидетел на събития, които се разиграват на тази територия. Така. От кого биха били инспирирани те и чий би бил интересът да поддържа напрежението между Македония и Гърция, Македония и България, от което ние сме пряко потърпевши. Защото нека не забравяме, че напрежението между Македония и Гърция също е една константна величина. Нека не забравяме, че при операции на гръцките сили за сигурност
отговора на македонски граждани от албански произход беше, че те взривиха едно районно управление и атакуваха с тежко въоръжение едно районно управление близо до границата там заради една операция, която беше проведена по линия на борба с наркотиците. Тоест, напрежението там също е безспорен факт. Доколко ние сме запознати и информирани с него, не е толкова голямо значение, но нас ни касае пряко и антибългарските настроения. Ако Македония е само плацдарм на, на такъв тип операция, кои са заинтересованите, кой осъществява всъщност? Точно така, въпросът е на място. Значи, за да бъде по-ясно, да разясним това, което описахме като въведение, че всъщност Македония често пъти става плацдарм. Освен това, за това ще стане въпрос малко по-късно, че самата Македония е включена в тези работи. Значи, елементарният въпрос, както го поставихте, кой има интерес от една дестабилизирана Македония, превърната в балканско Елдорадо, в което да си дадат среща съперничещи помежду си регионални и извънрегионални сили? Ами да почнем подред. Със сигурност и на първо място протагонистите и силите, движещи ислямския джихадизъм. Кой друг? Ами със сигурност турският фактор, залагащ на политически ислям и разпространение на турският хегемонизъм в региона. Кой друг? Нещо, което беше за нашите зрители, да кажа, подробно развито в книгата на Давутоглу. Точно така. Където той казва, че турската сфера на влияние и защитата на турските граници на Балканите започва от Босна и Херцеговина. Тоест, именно. Косово и Македония попадат доста по-навътре от границата на амбициите на турската политика. На турската политика. Точно така. Кой друг по-нататък? Със сигурност експанзионистичната идеология на евроазиатизма, която цели да цели пренареждане на геополитическата ситуация в региона. По-нататък, кой друг? Шовинистичните сили на Илия Гарашанин. Сръбските шовинистични сили, които всъщност никога и не са спряли да действат там. Кой още? Идеолозите и протагонистите на експанзионистичното Велико Албанство също. Мога да продължавам още да ги изброяваме, но ето тези, ако вземем само преди само тези, които изброях, това е очевидно, че играта там е много по-оплетена, отколкото ние си можем да предположим, че се случва. За да бъде картината още по-ясна. Вижте, има три неща, свързани с... чрез него да обясня нещата. С въпросното лице, извършило варварския атак. Това ще я да кажа, защото нашите зрители виждат събитията на повърхността. Те не познават събитията в дълбочина, не са и длъжни в крайна сметка, защото това е въпрос, касаеш друга държава. Но ние виждаме това, което е на повърхността и проявленията, които пряко ни засягат. Въпросното лице, Миленко, е идеолог или инструмент? Много, много добре формулиран въпрос. Ще го разясниме. Значи, първо, вижте, само заради прекалено скандалозната му репутация, само заради прекалено скандалозната му репутация на този човек, за съжаление този човек си е такъв, той си известен по скандалозната си репутация, само заради това, руското посолство в Скопие в юни месец не награди и него, както награди неговата колежка и лична приятелка с орден и грамота за заслуги, подписани и присъдени лично от президента на Русия. Такъв, това е едно. Какви заслуги биха имали македонски радиоводещи към Русия? Въпросът логичния, който изниква в моята скромна главица. Точно така. Ето вижте. Какви заслуги към Русия могат да имат македонски радиоводещи? Точно така. Този човек никога не е криел и е подчертавал, всъщност е изтъквал идеологическите и политическите си предпочитания, т.е. личности и идеологии, от които той се вдъхновява и именно като телевизионен водещ дава съществен принос, като става експонент на тези идеологии и започва. Той никога не е криел този факт
И това всъщност компрометира пък управляващите, защото те се разграничават от него, но всъщност всички в Македония знаят, че този човек всъщност е един голям пропагандатор на, на управляващите в Скопие. Малцина в зрители в България знаят, че в неговите предавания често пъти гостува лично премиерът на Македония, на когото въпросният Миленко му се обръща с ти. Например, десният премиер на Македония. Ти, да, му вика Никола, ти точно така му се обръща, но след това се издължава с поредица от панагирици, възхваляващи управлението и т.н. Значи, този човек никога не е крил от кого се вдъхновява. И той казва, на първо място, вдъхновявам се, както той каза, цитирам, от национализма на Милорад Додик. Милорад Додик, президент на Република Сръбска, за да няма недоразумение за българските зрители, Република Сръбска не е Република Сърбия, а е Република Сръбска, една част от Босна и Херцеговина, където президентът Милорад Додик, сърбинът, е всъщност експонент на руската геополитика. Та, въпросният Миленко поставя на първо място, че се вдъхновява от този човек и често пъти застъпва тези. Второто нещо, за което той подчертава, вторият идеология, вторият личност, от когото се вдъхновява, е руският евроазиатизъм и лично президента на Русия. И на трето място античният македонизъм, който той свързва лично с името на македонският премиер Груевски, за който той самият Миленко казва, че всъщност той е идеолог, един от ключовите идеолози на македонизма. Добре, бе. Да? Гърчейки се в митовете за античния македонизъм, как това кореспондира с панславянската идея за Евразия? Това е големият абсурд на македонската историография. Когато в един момент... Когато... Те или са славяни, или абсолютно са антични македонци. Не можем да решим кои сме. В един момент един академик на Македонската академия на науките и изкуствата всъщност постави точно този въпрос и след това беше подложена на сериозни критики. Въпреки това е жена всъщност, академичката. Беше подложена на доста сериозен натиск и от общността на учените и от политиката, защо постави точно този въпрос в един момент, когато беше казала, вижте, дай да изчистим кои сме ние, бе. Антични македонци, евразийски славяни, или сме антични македонци с български. Щях да кажа Гърция, но да, извинявам се. Точно така. И това е самият абсурд, който всъщност гуши македонският напредък, македонското развитие, македонският прогрес в международната политика и интеграция. И още един факт, свързан с това лице, който е малко известен и за българското общество, смятам любопитен факт, е, забележете, една част, клон от рода на този нещастен човек, забележете, е в България, в София. Преди няколко години самият Миленко беше идвал няколко пъти да се среща с братовчедите си тук в София. Тоест, още един пореден епизод от, за съжаление, нашата българска мъка, тоест, наш си български абсурд и историческа трагедия на една разпокъсана в миналото нация. Човек с български произход, който е действа на тази територия, преди няколко, може би повече от 7-8 години, пак в негово предаване, човекът се противопоставяше на цялата македонска общност на учените, когато изтъкваше факта, че и когато се противопоставяше на комунистическата интерпретация на новата македонска история, когато разказваше, от някъде му са му дали такъв документ от архивите, че когато по време на създаването на македонската държава 45-та година в един манастир там близо Куманово, и той уведоми цялата нация, че всъщност тогава покойният президент Григоров и съратниците му, които са създавали съвременна Македония 45-та година, всъщност учредителното събрание на държавата е започнало с Шуми Марица. Същият този човек. Да. Да чуем зрители. Здравейте. Здравейте, господин Харизан. Добър ден, господин. Добър ден. Поздравявам вашия достоен гост. Живи и здрави двамата.
Преди да задам краткия си въпрос към госта ми, бих искал да кажа, че този португалец, който почти вече ще бъде избран за генерален секретар на ООН, се оказа на половина българин. Какво имам предвид? Една от телевизиите днес показа негова снимка на връх Бузлуджа през 2004 година, как се прегръщат с Сергей Станишев. Това в кръга на сегата, разбираш. В интерес на истината, да, за да допълна картинката, госпожа Нели Терзиева днес беше качила снимки, как господин Гутиерес се среща и с президент Петър Стоянов, така че той е такъв какъвто е. Наясно сме, че той е бил два мандата шеф на, сега, да го кажем, социалистически значи... интернационал, но да. Да, въпросът ми накратко към вашия гост. Много се раздуха за този случай, нали, с този побърканият българин, където се пише на македонец, дето строши паметника на Каймак Чалан. Но аз от няколко години поставям въпроса за 17 август по много медии и никой не е от институциите и не е взел нали, по него отношение. Смисъл такъв, че на 17 август 1926 година гръцки военни не с чукове, а с 3-4 кг динамит взривяват паметника на връх Тумба в планината Беласица на 11-та македонска българска дивизия, където са изписани всички войни, загинали през Първата световна война. Днеска на територията на Гърция, почти 10 години сме вече в Европейския съюз, никой не повдига този въпрос за този велик и достоен български паметник да бъде възстановен. Какво ще каже вашия гост по този въпрос? Живи и здрави! Разбрах ви, благодаря ви. Да чуем още един зрител. Здравейте! Аз искам да информирам вашия гост и да го питам дали знае. Преди няколко дена при другия македонски шовинист Янко Яди Бурек е предаването, гостуваше Филип Петровски, директора на архива на Македония, с 16 тома. Значи това са преследваните македонци от Удба и Кос по времето на Югославия. И там, между другото, лично, да, за мен ме изненада, лично даже Янко Яди Бурек прочете, че хора последователи на Ванчо Михайлов са преследвани и изпращани на Голи отток в 16 тома. Това са 15 000 досиета. Много е интересно това и ми се струва, че във ВМРО има хора, които точно сега в този момент правят някакъв преврат в Македония. И другото, което искам да забележа, по останалата част в Македония в рамките на 2 седмици се създаде от бившите югославски републики военно формирование в Македония, което ще се занимава с медицината и така нататък. И другото беше обединяват силите си в рамките на сътрудничество с Европа в търговията. Всичките бивши югославски републики това нещо не ми харесва, дето правят самосиндикално. Опитват се в момента да се съединят. Всичко възможно се прави бившите републики да се съединят. Поради тази причина беше подхвърлена тоя нерешим проблем за името, за да не може Македония да влезе. Аз не пропускам абсолютно всички албански денонощно. Сега ставам. Разбрах ви, благодаря ви. Ние след малко ще обсъдим тези теми, тъй като ни притиска времето. Разделяме се за кратки реклами и ще продължим във втора част. Първо с отговори на поставените от зрителите въпроси. Ще се видим след малко.